Благодаря, господин Председател. Уважаеми колеги, въпросът ми е към вицепремиера и министър на вътрешните работи господин Рашков. Господин Министър, съгласно Изборния кодекс, хората с трайни увреждания, които не им позволяват да упражняват избирателното си право в изборните помещения, само в интерес на статистиката и за информация на всички ни, те в България са около 650 хиляди, които това е доказано с експертизата, имат съответните медицински документи и те гласуват с подвижна избирателна кутия. Списъка на лицата, които ще гласуват с подвижна избирателна секция, се определя от общинска администрация при заявление от избирател с трайни увреждания, придружено със съответните медицински документи. Общинската администрация е обвързана да включи лицето в списъка, без да има правото да, на преценка, нито да прецени истинността на документа, нито за увреждането. По време на предизборната кампания, както на изборите през юли месец, така и на тези през ноември, са извършени многобройни действия от страна на органите на МВР по снемане на обяснение защо са включени в тези списъци спрямо служители на общинската администрация и кметове на общини, както и брутални нахлувания в домовете на стотици хора с увреждане, и същите са принуждавани от полицаите да клякат, да стават, да вървят, като така се проверява техните увреждания. С подобно брутално сплашване полицията пряко се намесва в изборния процес и нарушава правото на българските граждани да упражнят правото си на глас. Та моят въпрос към вас, господин министър, е: кой разпореди на полицейските служители да извършват подобни действия? Издавали сте вие пряко или чрез главния секретар на МВР подобни разпореждания до директорите на областните дирекции на МВР? Благодаря. Заповядайте, господин Рашков.